Имам едно предположение, че щом сте кликнали на тази статия и щом гледате това видео, ви е грижа поне малко за това как изнасяте презентациите си или как бихте ги изнасяли. Много хора вярват, че единственото необходимо нещо е да имаш добри презентационни умения. Аз съм Боби Христов и съм основател на презентационна агенция 356 Labs и ще трябва да ви разочаровам. Не се нуждаете само от добри презентационни умения. Една истински ефективна презентация има няколко компонента, или по-конкретно три такива. И те трябва да играят в абсолютен синхрон, за да постигнете истински успех. Ако искате да научите кои са тези три компонента, които трябва да играят в този синхрон, за който говоря, очевидно ви пожелавам приятно четене.